Здравейте хора от YouTube. Аз съм Shadowhacker и днеска играме на Minecraft Pocket Edition. Ще направя на Creative поредица, да знаете. Ето какво направих, докато мислиш дали ще снимам. Буклук. Ето така. Докато ми. Ще се опитам да си направя един фейскам най-скоро време. Sharpless е непросто. Чакайте. Да мисля така. Непросто, хора. Sharpless 4 не. Това не може. Sharpless 2 може, ама Sharpless 4 не мога го вярвам. Sharpless 4. Ей! Време да биеме мадърпака. С един хит убива такъв кон. Не, просто. Снимам! На тази кокошка ще направим RKO. RKO! И убихме. Така. Тук един крипър гръмна, опитах се да игра на survival. И тук някакъв мръсник веднага се е набутал. Скоро мисля си слагам фейскам, ама няма да бъде. Абе, какво е това нещо? Уич! Мога да се убия така. Не. Реген полшанка. Ми бъгна, не знам или клипа се бъгнал. Ето това е магазина за лодки. 10 кол за една лодка. Един мой приятел Атанас TBB каза, че било много за една лодка. Ама Sharpless 4, представяте ли си? Това нещо е повече от хубаво. Накъде с този парк? Тук пак грас паяк ли, че да е зелен? Ама убивам паяците с 2 хита. Това тук е също готино. Това ми е кулата, която някой веднага ще каже, че е твърд. Но в моя случай не. Това ми е базата. И за да влезнете ви трябва Pleasure Plate. Бъгна ли? Поне на мен ми бъгна играта и сега. Тя го чупите, за да не може никой да не влезе. И никакво зомби да не влезне. Са мерки за безопасност, ако тук ще има. Това ще е сейф хаус. Това тук е болницата. Ще скипна малко. Сега искам да кажа, че ще построим изненада. И напишете в коментарите каква е тя. Отгътне. Бъгна! Не отминавам. Сигурно защото снимам клип. Да речем, ето тук ще е входа. Ето тук ще е пътечката, чакай да го разширим. Тук ще е стена. Дано отгаднете. Ще скипна докато го направя. Аз си преместя това, че ме дразни. Вие колко минути снимам.
Та дано сте познали каква е тази постройка. Отгоре дано ви подскаже. Не се сдържам да го кажа. То това нещо е църква. Ама не прилича на такава. Нещо невиждано. Овца кара лодка. И сега, Крипър, и ти ли искаш да караш? Да, искаш. Аре, качи се. Така, моето момче. Айде сега ми плащай. Ще платиш ли? Ще ми платиш ли, за да ми за лодка, бе? Ще ми платиш ли, бе? Трябва да платиш нещо, бе? Ще набия. Мри. То Спайк, какви са тези зелени паци, бе? Войка. Забия. Направиха ми пристанището ми нищо. Дано това нещо прилича на църква. Сега ще ни трябва го изкопаем пътя до там. Какво? С Diamond Shovel. Сериозно ли? Глупави. Зомбите и палеци. Те не знаят, че си имат работа с мен. Защото ако разберат каква работа съм аз, ще изчезнат на 10-то небе. С мен. Тук глупавия Крипър гръмна и ми свърши всичко. Това е Enchant рума. Това тук не знам какво е. Това е някаква си селска къщичка. Се връщаме в нашата барака. Бараката на Айнщайн. Защо просто не сложи едно бутонче, бе? Да, може и бутони. Зомбите за така или иначе няма да се научат да натискат бутони. Какво има? Букуци. Тука. Fire Respect. Това пак е един енчант. Smite 4 и Fire Respect 2. Трябва да потърсим някого. Да потърсим, че този меч не съм го ползвал, както създадох този Sword. Трябва ми още една пушка. Рипе.
Та-та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та. Това е Respect is Might. Бейн фатно по-по. Нокбека също е хубав енчант. О, скелет. Само 3 пъти, 3 секунди ги гореше и умря. И експито му са пръса на километри под водата. Може и да спирам тук, защото стана твърде много минути. О, без да исках излезна. Не, на рекордата. Миналия път я стъпках. Добре, ето го леглото. Оп, да стане ден.